Днес забележих, че в този кошер влиза пчели и търти. Аз мислих, че има мед, съм заминал, че се е получило нападение, но не е. Щом има и търти и да влизат, значи е рояче. Отворих го и действително рояче. Ето я тук. Сега ще я прегледаме. Ето я майката на втората пита от роячето. То се беше хванало от лявата страна на кошера. Сега го преместваме отдесно, като поставих една празна пита. След нея сложих една пита с пчели и след това празна, и сега тази с майката е втората пита с пчели. След това пак празна и сега вече това е другата пита. Последната пита с пчели. Преглеждаме я да нема нещо яйчица, но не, майката е млада и тепърва ще се опложда сега. Слагаме я последна и след това подреждаме до нея. Ще намериме пита с медец. Ето тази е с медец. До пчелите я поставяме и след това ще отпечатиме тук мед, който има с вилицата, да може да го дигнат, да го консумират. И след последната пита слагаме преградната дъска, да снестиме гнездото, да му е топло и да може да се развива по-добре. Следващите дни ще почнем подхранване с сироп и ще очакваме. Те ще захранат майката и след няколко дена тя трябва да излети, да се оплоди и след това ще наблюдаваме какво става за самият кошер. Ето това е за сега с това рояче, което ми беше влезнало.